И ние като вас обичаме автомобилите. И за нас като за вас, те са повече от купчи на желязо. И ние също усещаме техния дух. И ние им обръщаме повече внимание, отколкото другите хора. И ние преживяваме силно всеки момент с тях. Създаваме повече от специална връзка с машините. А емоцията, която носят, е трудна за претворяване в думи. Усещането от симбиозата между човек и машина. Свободата да тръгнете без цел и посока, заради самото пътуване. Предизвикателството в това да подобрявате себе си благодарение на тях. Или пък тях, благодарение на своята визия и мечти. Също като вас, винаги сме мечтали за онова специално място за автомобилисти, където да срещате хора като вас, с които да споделяте страстта си, където да разказвате историите си, където да преживявате отново приключенията си, да създавате нови емоции, спомени, да ставате по-добри заедно с автомобилите си, заедно с приятелите си, да покорявате нови места и да постигате нови цели, да сбъдвате мечти и да създавате нови. Обединени от тях и благодарение на тях, различни, интересни, вълнуващи и специални. Също като вас. Обединени от страстта, вдъхновени от машините, създадени от хората, водени от мечтите. Ние, вие, всички сме автомобилисти. Заедно. И това е за всички нас.